Съжалявам, че така внезапно спират видеоклиповете, но съм с нерегистрирана програма, т.е. имам лимит на правенето на клипчета 10 минути и това е. Това няма ми стига малко. Скоро започвам survival мапа на... Забравих името, но следващия или последващия епизод започвам. Няма напълно да оставя Venom Survival, но ще отдам повече внимание на Survival, който ще правя, защото тук вече съм развит. Добре, толкова ще ми стигне. Със сигурност. Да се надявам. Добре, колкото знам, това е дънжън. Най-големия дънжън. А там в далечината също има дънжън. Само че... Сега. Ще му дойде времето. Газ стигна до него. Благодаря за... Първо ще се върна да спя. Както казах, благодаря за многото гледане на профила ми. Благодаря за коментирането на клиповите ми. Добре, бе. Така. Благодаря, че отделяте внимание да ми гледате тъпти клипове. Не, шегувам се. През тези 2 дни качвах поне по 4-5 клипчета на ден, но сега мисля малко да се огранича, защото все пак и аз имам личен живот. Не ми е приятно на мен да стоя по 20 часа на компютъра да коментирам клипове. И затова ще правя по 1-2 клипа на ден. Мисля да започвам геймплей на Call of Duty Modern Warfare. Не знам коя версия точно, но мисля, че беше тази от 2011. Не помня как беше заглавието цялото. Ако не се лъжа, беше Modern Warfare 3. Малко да, сигурен бях, че нямам стигне. Така.
Още един път се извинявам, че клиповете ми изведнъж спират. Ще се опитам да регистрирам по някакъв начин програмата, за да няма такива фалове. Да. Сигурен бях. О, сноумане. Ела. Пиле шарено. Бре, за какво ми трябва да те снижи топки, малка му да ева? Ай с тия сте мърнкали, бе, сега ще ви дойда. И ще го превия. Така. Бре, започвам от тук. Какво става? Какво става, Пенчо? Аре, гръмни, бе. Аре, гръмни, бе. Гад, трябва да не гърмиш. Така. Ой, ви с мен ли се заяждате, бе? Добре. Омага, Ендърман. Това си го убера, като някакъв жилкар. Уоу! Аре, бе, жилкари! Какво става, Пенчо? Мри, бе! Бурсук. Така. Мистер Спайдермен. Аре, бе, черньо! Де си, бе? Излез ми, бе! Така. Добре. Да. Супер, якото меле, Кейдж 2072 година. Дами и господа. Гръб ли знаете само, бе? Бе. Жилкари, мръсни. Какво ми се спамвате, бе? Аре, спамвай ми се сега, бе. Бурсук. Така. Тук също имаше дънжен. Тук съм, бе. Точно ще си ги приготвя. Тук. Аре, бе, Пенчо! Ял ли си сандвича днеска? Така. И остана последното. Ето тук. Чук Норис се прибие. Така. Омага. Аре, бе, фондите на манекенка.